и продължителен полет в България, ви приветствам с добре дошли на нашия 20 годишен юбилей на Федерация на високолетците в България. Добре сте ми дошли! Нека да приветстваме с добре дошли и нашите гости от Словения. Това са Гаспар и Воля. Наши гости днес са и господин Стоян Николов от Българското сдружение за защита на птиците. Аз искам пред всички вас най-официално да покажа както Стоян Николов от Дружеството за защита на птиците в България, така и господин Гаспар от Аверикс да бъдат наши партньори и съвместно да осъществим един наш проект, с който ще участваме пред Европейския съюз, Европейската комисия, именно през този проект да можем, тъй като не са ефтини съответно пръстените, да решим и други наши проблеми. Така че, господа, надявам се да бъдем партньори и да осъществим заедно един наш проект, с който другата цел на Федерацията за изминалите години е как да предпазим нашите птици от соколите и от грабливите птици. Това са двата основни проблема. Едното височината, второто да следим птиците, които с пръстените ще го решим. След малко ще дам думата пак на господин Николов. Той тук е подготвил за всички дружества на Федерацията и един подарък. Споделени практики в Европа, за да можем да предпазим съответно и гълъбите от грабливите птици и по този начин да подобряваме както резултатите от нашите състезания, така и да пазим естествено и защитените птици. Както знаете, ние сме за, решавайки този проблем. Току-що господин Гаспар ми сподели, че един комплект от тези пръстени ще подари на Федерацията и ние ще можем да направим тази година още нашия пилотен проект, да експериментираме в различни наши дружества, като основната цел вече тук ще е на председателите на дружества да определят по един състезател или ако решат те лично да изпробваме тези пръстени на съответно на нашите птици, за което благодаря. Колеги, сега ще пристъпим към основната част на нашето мероприятие. Прекалено много се вълнувам, защото през всички тези 20 години живота в нашата федерация не представаше с подобряване на състезателните ни постижения, започвайки хронологията. Тук е момента да споменем някои личности, благодарение на което я има и ще продължи да я има в тази федерация. За съжаление, приятели, които в този момент не са между нас, нашия дългогодишен председател от самото основаване, господин Георги Иванов, Никола Васев от Пазарджик, Иван Чочев от Графа и много други наши колеги. За това моля с едноминутно мълчание да почетем паметта
на всички наши колеги, които в този момент не са между нас. Моля на крака. Благодаря. Колеги, в този момент се връщам в близката далечна 2004 година, когато се роди тази наша идея с много наши приятели и решихме да узаконим нашия спорт, създавайки Федерация на дългобойните високолетци и продължителен полет в България. В началото започнахме 5 дружества, основахме Федерацията. Към настоящия момент Федерацията ни наброява 34 дружества с около 2000 човека членска маса. Надявам се през следващите години все повече и повече дружества да влезат в нашата федерация. По този начин смятам, че подобрявайки хем качеството на нашите птици, хем постиженията, колкото повече състезатели участват, толкова и членове имаме, толкова повече идеи споделяме и толкова по-добро развитие за нашия спорт. Нашата федерация всъщност е създадена като наследство. В годините е имало сдружения в цяла България. Още от 60-те години на миналия век. След това през 80-те години пак е имало такива сдружения, но дойде 2004 година и тогава основахме, както ви казах, 5 дружества бяхме: Пловдив, Хасково, Карлово, Маноли и Пазарджик. Основахме нашата федерация и като първи председател беше избран господин Георги Иванов. Аз бях секретар. Гошо Кралев, съжалявам, че той е в чужбина, беше заместник-председател. Господин Никола Васев беше почетен председател от Пазарджик. Тук е момента да спомена и Бати Вани от Хасково, Видо от Карлово, Ангел от Пазарджик, Ангел Режеков, Иван Иванов, който и към настоящия момент е в управителния съвет. Началото беше трудно, но успяхме. Жалко, че в годините наши колеги се опитваха да разединят, да създават нови федерации и така нататък, с цел да бъдем унищожени, но когато сме единни, ние сме силни и затова днес в тази зала сме повече от 300 човека. Надявам се през следващия юбилей да сме и 3000. Приятели, днес по традиция, както всяка година го правим, ще излъчим съответно и нашите първенци през изминалия състезателен сезон 2024 година. Така че ще помоля в момента шампионите във всички категории, които са в отделните категории, да се измислят, желателно да е народно, по една народна любима тяхна песен и в тяхна чест оркестър 3 звезди ще изпълни на момента, когато бъдат наградени,
Естествено, шампионите винаги имат право, така че на всеки един шампион в момента на награждаването помислете си шампионите за любима ваша по възможност народна песен, може и друга. Господин Калчев ще изпълним за шампионите. Така, сега в този момент искам да покана и ръководството на федерацията, господин Иванов, Тошо Георгиев, господин Савивски и господин Буголски, които аз от мое име и от ваше име им благодаря. Дано да ви е харесала организацията към настоящия момент. Сега започваме с награждаването. Господин Буголски, с коя категория започваме? Започваме с българска порода, високолици, старозагорски. Бели. Отборен полет за стари птици с грамота награждаваме за 6-то място от Загорец 2019 година Ивелин Иванов. Четири часа и 28 минути. Така, пето място Мартин Велев, екс-Зара с 5 часа. Стари птици. Четвърто място отборно Жулиен Арбалов, 5 часа и 57 минути. Колеги, да ви кажа честно, с гордост имаме и доста, между нас, колегите, имаме и доста жени, които състезават вече в нашите състезания. Така че трето място тази година за отборен полет за старозагорски бели е за Петя Коева от екс-Зара 2010 минута с 6 часа и 24 минути. Второ място през старите птици с 6 часа и 25 минути е за Стефан Димов от екс-Зара. И шампиона в категорията през старозагорски бели стари е Виктор Николов с 6 часа и 35 минути от Загорец 2019. Измисли ли си песен? Така, тъй като шампиона не си е измислял песен и тъй като става въпрос за старозагорски бели, с бели гълъби на крилете, едно куплетче Калчев, кратичко. Айде!
победителите в тази категория. Продължаваме същата категория, само че с индивидуалните полети. Така, специални награди сме подготвили, това го пропуснах, колеги. Наш гост и наш спонсор Илиян Радев с неговите прекрасни минерали, които всички ние ги ползваме. Така че благодарство и към Илко, благодарство от ръководството, от всички. Останалите награди, които сме ги приготвили, е от нас лично, от управителния съвет на нашата федерация. Продължаваме с индивидуалните полети. Така, Боян, съжалявам, Боян ма подсети, естествено, когато има разбирателство, за това са и приятелите, за това е управителният съвет, да оправяме грешките. Също така, наш спонсор на днешното наше събитие е Воларус от Мал Конари. Го ще благодарим с неговите прекрасни храни, които лично аз ги пробвам и да ви кажа, не са по-лоши от Верселия Лагас. Така, малко реклама, естествено за нашите спонсори. Аплодисменти за всички тях. Така, продължаваме с индивидуалните полети. За 6-то място с 9 часа минути при Старозагорски бели стари Стефан Димов от Ексезара. Петото място също е за него, за Стефан, с 10 часа и 15 минути. Четвъртото място с 10 часа и 22 минути също е на Стефан Димов. Има ли още за господин Димов? Няма. Това са четвърто, пето и шесто място. Да си жив и здрав. Аплодисменти. Така, трето място за Виктор Николов с 10 часа и 36 минути от Загорец 2019 година. Заповядай. Второто място пак е за него с 10 часа и 45 минути. И първото място, естествено, пак е за него с 10 часа и 50 минути. И още някоя година да ви кажа, колеги, ще вземем всички да гледаме Старозагорски бели. С 10 часа и 50 минути шампион в категорията. Да си жив и здрав, Викторе. Ето и купата е за теб. Честито на Виктор и на всички колеги в тази категория. Да сте живи и здрави, както казах. Много скоро ще започнем да гледаме и Старозагорски бели. Песничка измислил ли си? Не е измислил. Калчев, едно дрррррр. Успех! Така, продължаваме с следващата категория. През Старозагорски бели, Купа на България.
Шесто място. Запрян Запрянов от Ексизара с 3 часа и 56 минути. Четвърто място Николай Недев 4 часа и 36 минути. Пето, извинявам. Така, четвърто място Мартин Велев 5 часа и 6 минути. Нашата прекрасна колежка Петя Коева с 5 часа и 17 минути. Второ място Жулиен Арбалов от Ексизара с 5 часа и 54 минути. И шампион за Купа на България е Стефан Димов с 6 часа и 30 минути. От Ексизара. Избрали си песента? Бели птици. Давайте. Припива само, ангеле. Припива. Браво! Честито! Аплодисменти още веднъж за колегите в тази категория. Продължаваме с индивидуалния полет Купа на България. Мартин Велев на 6-то място от Ексизара с 6 часа и 25 минути. Жулиен е на 5-то място с 6 часа и 30 минути. Нашата дама Петя Коева с 7 часа и 4 минути е на 4-то място. Сега Бугалски ми казва, че отново на 3-то място при индивидуалния полет с 7 часа и 16 минути е отново Петя. Честито, Петя. Като за първа година, до година шампион в категорията да ги пиеш мъжкарите. Така, остани, Петя. Второ място е за Стефан Димов с 7 часа и 57 минути. И Стефан е и шампион в категорията при индивидуалния полет за Купа на България с 9 часа и 54 минути. Чакай да сложа и аз така кръга за второто. Успех, колеги! Благодаря ви! Продължаваме с Продължаваме
клас Б, европейски породи гълъби и по-скоро с типлери. Четвърто място тази година с общ сбор 51 часа и 7 минути е за Явор Бушнаков от Български типлерски клуб. Трето място с 55 часа и 28 минути е за Илмаз Рамадан от Хасково. Второ място, колеги, тъй като вървим по европейския стандарт за типлерите, нали казах, тези часове, които ви казвам общо, са от трите полета. Господин Иванов ме подсказва да ги обявява. Първия полет 18:56, втория полет 18:13 минути, третия 20:02, което още сбор прави 57 часа и 11 минути. Димо Драгниев от Ексизара 2010 година. Шампион в тази категория за типлери стари с съответно резултати 22 часа и 35 минути, 21 часа и 53 минути, 22 часа и 12 минути с общ сбор 66 часа и 40 минути и рекорд за България е за Николай Василев от Хасково. Шампиони песента Караколю. Позволете от мое име и от името на ръководството да връча, тъй като е рекорд за България в тази категория с типлерите. Повярвайте ми, аз съм гледал и знам колко труд и колко мъка е да подобриш рекорд, а пък и да опазиш съответно и птиците, и то стари птици, значи са състезавани няколко години. Един почетен плакет за национален рекорд, категория английски типлери на Николай Василев, още веднъж с 22 часа и 35 минути. Заповядайте.
грамота. Много награди ти обра наградите, но го заслужаваш. Ето и за първото място за рекорда и грамота. Така, добре. Сега продължаваме с младите птици в категория английски типлер. За съжаление имаше доста състезатели, но не успяха да направят всички. Ангеле, не успяха да направят всички по 3 полета, за да влезат в класацията, но човекът, който е успял с 3 полета, с общ сбор 36 часа и 37 минути, съответно 11:11, 13:20 и 12:07, е за Димитър Дънев от Балкански типлер клуб. Така че той е и шампиона в тази категория. Заповядай, Адаш. Измислили си песен. Бяла роза. Ще закича по косата, да посрещна аз хората. Бързо слънцето изгрее, да занесе, ще да и да начешвата. Бяла роза с росата, ще закича по косата, да посрещна аз хората. Бързо слънцето изгрее, да занесе, ще да и да начешвата. Така. Честито, Адаш, успех ти желая. Сега започваме с Long Day при типлерите. 6-то място, 8 часа и 19 минути, Муса Кандьов. Пето място Николай Климентов, 8 часа и 45 минути. Четвърто място Мустафа Мехмед с 9 часа и 6 минути. На Лондея от Балкански типлер клуб. Тук ли е Мустафа? Ваня, дай го на колегите, ако обичаш. Трето место с 9 часа и 8 минути Атанас Стойчев от Хасково. Ела, теб ще сложа медал. Идвай. Да го поздравиш колегата от мое име. Така, второ место с 10 часа и 40 минути е за Димитър Дънев от Балкански типлер клуб. Заповядай, Адаш. И шампиона в този ден с 14 часа и 11 минути е Пламен Казаков от Ексизара 2010 година. Пламен, заповядай. Галчев, ще измислите за следващото тържество, не сега, защото няма да може да се справите.
Съжалявам, че не съм музикант, аз щях да се справя. Да измислите една песен за типлерите. Да сме подготвени за следващото. А сега с сиви гълъби от мен. Айде. Тъй като повечето птици са... Така, честито на победителите. Заповядайте, колеги. Продължаваме. Така, и колеги, продължаваме с следващата категория български високолетачи с пазарджишката порода, но преди това, преди да продължим с нея, искам да покана Иван Иванов. Заповядай, Иванка, да каже няколко думи за европейската порода английски типлер. Здравейте на всички! Иван Иванов съм от Хасково. Доста дългогодишен член, учредител, член на управителния съвет. Много ми е приятно и с много голямо вълнение присъствам и благодаря на всички, които са уважили този празник, отчитайки големия труд, който влагаме всички в отглеждане и състезания. Още веднъж да ви благодаря. Сега, както каза председателя, няколко думи за типлерите, тъй като те са ми от 86-та година имам типлери. Само това ще кажа. Всички, които гледат и повечето, които ни отглеждат типлери, знаят, че труда не само за типлери, разбира се, че за пазарджишки гълъби, гледал съм и такива, е много голям. Тъй като условията и изискванията на правилника са ужасно тежки, състезанията на птиците трябва да ги подготвим. Най-големите полети, както чухте, 22 часа и 35 минути е само на 30 минути от световния рекорд. Не знам дали можете да си представите, аз настрахвам, не мога още да възприема. Това момче е надхвърлило 22 часа 3 пъти тази година. Това е миналата. Нещо огромно. Още нещо, което искам да споделя за тези птици, абсолютно без да омалважавам другите породи. Казах, че те са ми любими всички, защото съм ги гледал. Летят сутринта от 4:30 до сутринта до 3:30. Тоест в най-голямата жега тези гълъби свалят около 25% от теглото си. Най-вероятно и пазарджишките гълъби свалят също голям процент претегляни. Но това са подробности. Още веднъж искам да пожелая здраве както на вас, така и на вашите семейства и на следващо място на птиците. Ще споделя нещо лично. Снощи и от известно време съм доста напрегнат. Съпругата ми е тук. Искам да благодаря не само на нея, на всички наши съпруги, съпрузи, които участват в нашето хобби с много голяма тежест. Имайте предвид, че без любимите хора няма да имаме резултати в гълъбите в спорта. Затова хобито е на второ място след семейство. Благодаря всички още веднъж. Живи, здрави! Пожелавам успех на вас в живота, в здраве на семействата и в хобито. Благодаря. Благодаря ти, Ваньо. Сега продължаваме с пазарджишки стари. Шесто място с отборен полет 9 часа и 21 минути от двата протокола е Илян Земярски от Омега 2005 година, град Раковски. Пето място за Милко Мирчев с 9 часа и 23 минути. Отново от Омега Раковски.
Четвърто място с 9 часа и 27 минути е Георги Койрушки, пак от Раковски. И започваме с медалите. Трето място за Неделчо Стоицов от Филипополис 2021 година с 9 часа и 32 минути. Второ място с 9 часа и 46 минути при Стари птици Яросен Иванов от Арес 2000 село Маноле. И шампион в тази категория с 9 часа и 56 минути е Рангел Тодоров от Дружба Пловдив. Измислили си песен. Бяла хубава мома за рангата, защото честито на победителите в тази категория. Започваме с индивидуалните полети в тази категория. Шесто място Юлиан Зимярски, 11 часа и 28 минути. Пето място Георги Койрушки, 11 часа и 31 минути. Четвърто място за Рангел Тодоров, 11 часа и 40 минути. Рангел, заповядай. Също така, третото място също е негово с 11 часа и 41 минути. Второ място с 11 часа и 43 минути Станчо Рангелов, Чист полет. И шампион с индивидуален полет 11 часа и 47 минути е за Атанас Думбов от полет Дълго поле.
кажем. Песента Банкомат. Калчев. Знаем я. Добре. Специално за Наско. Банкомат. Ти си златен банкомат, ти ме правиш най-богат, около живот босо, парата влиза по-яшо. Ти си златен банкомат. Златният банкомат за Наско. Айде, колеги, честито, да сте живи и здрави. През тази година по-добри резултати ви пожелавам от мен. Започваме при младите птици. Млади птици на 6-то място с отборен полет 8 часа и 40 минути е за Красимир Цоковски от Феникс 2012 година. Пето място е за Тодор Маймунски с 8 часа и 53 минути от Шордей Съединение. Тук ли е Тошко? Няма. Четвърто място с 9 часа и 14 минути е за Боян Събевски от Шампион 9-9. Така, и започваме с медалите. Трето място е за Николай Дюзов с 10 часа и 11 минути. Така, второ място с 10 часа и 17 минути е за Миро Прайков от Шампион 9-9. И шампион при младите птици Пазарджишки с 10 часа и 27 минути е за Радослав Терзиев от Мир 2003 година. Радо, коя песен? Девойко Марихубова. За Радо! Колеги, там долу ще се получите наградите. Така, продължаваме с индивидуалните полети. Шесто място, 11 часа и 54 минути, Радослав Терзиев. Има ли? Не, добре. Пето място,
четвърто място, трето място и второ място за Миро Брайков от шампион 9-9, като второто място е 12 часа и 16 минути. И шампиона в индивидуалния полет с 12 часа и 17 минути е за Борислав Толсузов от Филипополис 2012 година. Тръгнал е Доню на Горбет да ходи. Айде. Честито! Колеги, живи и здрави! Получете си наградите отново. Продължаваме с лонгдея в тази категория при пазарджишки високолици. Шесто място. Георги Койрушки, 8 часа и 39 минути, Омега, град Раковски. Пето място. Георги Илиев с 8 часа и 46 минути от Дружба. Четвърто място. С 8 часа и 51 минути Ангел Попов, Омега 2005. И започваме с медалите. Трето място с 9 часа и 24 минути при лонгдей Иван Церов от Мир 2003. Второ място с 9 часа и 28 минути Ангел Станев от Садово. И шампиона за изминалата година на лонгдей, първо място с 10 часа и 16 минути Боян Събевски, шампион 9-9. Дай аз да я държа, на мен по-ме отива. Заповядай, шампионе. Шампионе, коя песен да ти изкара оркестъра? Продължаваме с индивидуалните полети.
Шесто място, 10 часа и 21 минути, Димитър Стоицов от Филипополис. Пето място, Ангел Станев с 10 часа и 36 минути от от Садо. Така, четвърто място с 10 часа и 54 минути. Колеги, точно сега ще ви дам думата, ви се притеснявайте. Така, четвърто място, 10 часа и 54 минути, Боян Събевски, шампион 9-9. Почваме с медалите. Колеги, още малко търпение само. Индивидуален полет с 11 часа и 6 минути е за Димитър Стоицов от Филипополис. Има ли не? Така. Второ място с 12 часа и 57 минути за Long Day Боян Събевски, шампион 9-9. Съответно и неговата птица е на първо място на Боян с 13 часа и 46 минути. Заповядай, Бояне, той е шампион в категорията. Колеги, моля на крака. Така че се качи на подобаващо. И аз съм бил тук някога. Само че Боян ме подобри рекорда. Така. Айде, колеги, знам, че ви стои на мен, ви стои на най-високата стълбичка, ама естествено в този за нас знаменит ден искам да връча и няколко плакета на хора, които, както казах, Бог да ги прости, тези, които не са между нас, те също заслужават и винаги ще имат нашето уважение и винаги ще живеят с нас в нашите сърца, защото бяха уникални приятели. Но трябва да почетем съответно и хора, които в годините са допринесли много за развитието на федерацията, за развитието на живота в самата федерация, за съветите, за разумните решения, които сме взимали заедно. Все пак това е един труд. Не, ще започнем с най-възрастния. Митаче Иван. Така,
хора, които първо при мен искам да покана, разбира се, с тази федерация събрахме доста приятели, с много от тях и до ден днешен си оставаме приятели. Един човек, който лично... Ангеле! Яла, ти ще продължиш. Моля ви се, колеги, нека да имаме уважение и това са хората, които наистина разбира се, както и шампионите през всяка година, но нека да имаме уважение да така с аплодисменти да покажем това наше уважение към хората, които наистина имат заслуга. Ако говоря празни приказки, елате поправете ме, пак ви казвам за пореден път, ако някой желае, давам му микрофона на секунда. Един човек, тук е момента, ще започна с един човек, който е мой приятел, един човек, който на времето той създаде и името на нашата федерация, за да можем да обединим както българските породи високолици, така и европейските породи. Един човек, който много уважавам, един скромен, възпитан приятел, който в годините отглеждаше и постигаше постижения и в състезанията наши, макар и с малко брой птици. И това е Иван Александров от Хасково. Бати Ваня, заповядай при мен. Така че награждавам Бати Ваню за висок принос при развитието и успехите на нашата федерация. Апелирам към взаимно уважение. Живи и здрави и ви да дойдете до тия награди на дълбоки старини. Благодаря, Бати Ваню. Ще те помоля да останеш тук при мен. Следващия, пак мой приятел, който се познаваме още преди да създадем федерацията, един човек, който в годините помагаше още от самото създаване в ръководството на федерацията, един много добър състезател, от който лично аз съм взимал много поуки и много полезни съвети, от който и до ден днешен гледам и от неговите птици вече при мен. Така че това е, Ангеле, заповядай, Ангел Райжеков от Хасково, за приноса, който си дал, за да има днес нашата федерация и нашите успехи. Иван ме подсказа стандарта, който написахме за пазарджишките високолици. Това е приноса, големия принос на моя приятел Ангел Райжеков. Благодаря ти, Ангеле, за всичко. Да се ни жив и здрав. Видей, приятели, на мен ми се плаче, жалко, пак споменавам за приятелите, които ги няма между нас. Останете тук. Следващия, който искам да удостоя с почетен пакет, който за съжаление днес отсъства, тъй като е в чужбина дълги години, просто така е поднесъл живота, съдбата на този човек.
но също с уникални идеи още в самото създаване. Един много интелигентен, много умен човек при създаването на федерацията беше заместник председател на нашата федерация и това е Георги Кралев от Хасково. Ангеле, заповядай при нас да вземеш от Пазарджик, заповядай при нас да вземеш пакета и да поздравиш Гошо от наше и от мое име лично. Така, още един мой приятел, както казах, с федерацията, да ви кажа, гордея се, че сме имали толкова умни и толкова истински хора, за да просъществуваме, както всички вас. Но един приятел, с който от самото начало сме заедно, един също много добър спортист, и това е моя приятел Видо Доков от Карлово. Видоле, заповядай при мен. Това бяха хората, с които започнахме. Още веднъж поклони и аплодисменти за вас, приятели. Да сте ми живи и здрави, на следващия юбилей пак да сме заедно. Задръжте още малко. Бати Ваня, държат ли краката? Сега ще режем тази уникална торта. Така, следващия човек, да, той също е от създаването на нашата федерация. Пак добър приятел, с много висок принос за развитието и успехите на нашата федерация. Един човек, който до ден днешен продължава да сме заедно в управителния съвет. Един човек, който доста ми помага и се радвам, че ми е приятел. Това е Иван Иванов от Хасково. Ванка, заповядай при нас. Така. Още една позната личност, още един човек, с който искам да удостоя с почетен плакет, защото с него в момента продължаваме да сме заедно и в управителния съвет. Следващата ми дясна ръка, Тодор Георгиев, Тошка Тошето, заповядай при мен, приятели. Един шампион на нашата федерация, един човек, който ми помага страшно много, както в федерацията, така и в служебните ми задължения на другото ми работно место. Един човек, доказал се в годините, един уникален шампион, чието резултати се надявам Господ да ви даде здраве и сили да го надмина. Боян Събески.
Така, знам, че в момента, колеги, ще кажете, той председателя, целият управителен съвет се награди, но наистина надявам се да го оцените това нещо за труда, включително и за да го има днешното тържество, както и в другите години сме правили тържества. Председателя награди всички с почетни плакети, но вие най-голям контакт имате с този човек. Наистина благодаря му от сърце, защото по-голямата административна работа на нашата федерация, председателите, които контактуват с него, го оценят това нещо. Това е моят приятел Митко Бухалски от Съединение. Пак вземам думата, защото не може една организация да мине без глава, без ръководство. Няма ли ръководство, с твърда ръка нищо не става. Ако някой може с мека ръка, нека да я ръководи. Без твърдата ръка, умното, качествено, коректно и приятелско отношение на председателя на федерацията Димитър Иванов, мисля, че нямаше как да стигне до това ниво. Искам, освен да поздравя само него, трябва да поздравя и другите ни колеги от управителния съвет, защото труда, който даваме, който не се вижда много често, въобще не е малък, напрежението е огромно и ние се радваме, че всички така са доволни и са постигнали до резултатите. Нека обаче да не омалважаваме и да поздравим с най-силни аплодисменти председателя на Федерация Димитър Иванов. Благодаря на всички. Благодаря, наистина, благодаря от сърце. В завършик, сега ще помоля, това са основните хора в годините, пак казвам, благодаря на които в момента нас има като федерация с основните заслуги и сега заедно с всички тях по случай юбилея сме направили тази уникална торта. Колеги, ще разрежем заедно тортата. Ножове. Така. Заедно, ето тук, колеги, заповядайте да разрежем заедно и тортата. Момичета, малко помощ искаме от сервитьорите. Така, докато подготвим тортичката, искам да си пожелая, и аз ви го желая от все сърце, всички вие приятели, вашите семейства, както каза Иван, най-важното е семейството, след това е хобито и така трябва да бъде. Вашите семейства ви желая от все сърце здраве, късмет, щастие, сили, неуморим труд, да сте ми живи и здрави, честит юбилей!
Колеги, с това официалната ни част завърши. Продължаваме с веселата част. Още веднъж благодаря на домакина, на пагата. Благодаря ви на всички вас, че сме заедно. Кувертите, които са за днес, това е една част от почерпката, която сме подготвили за вас, лично от ръководството. Алкохола, който дадах ви. След малко ще раздадем корбан за здраве за всички нас, за нашите семейства. Искам председателите само едно уточнение да направим, да слушат председателите и съответно да отчитат кувертите, за да можем да платим на домакините. От тук насетне оркестър 3 звезди ще ни весели. Както казах, имате думата вече вие с вашите музикални желания.